го видях. Перфектно, има си такова. Студентите трябва да проверим, че имат заверен семестър. В студентска книжка ли? Да, в студентска книжка и накрая на студентската книжка се пише гласувал и датата, това забравих да го кажа. Ако няма студентска книжка, има електронни дневници, трябва предварително студента да отиде при декана, да си му издаде такова удостоверение, за да може да гласува с него. То е специално за изборите. Моля? Точно така, точно така. Студентът трябва да не е с местожителство територията Да. на общината, да е учебно заведение на територията на общината, да е със заверен семестър текущ и тогава вече има право, и да е редовно образование, тогава има право. Други въпроси? Само да кажа, че студентските книжки вече масово са електронни. Да. Удостоверение от декана. Остава при нас. Точно така. Удостоверението, което ще му го дадат от учебното заведение и го става при нас. То е специално за изборите. Трябва да отиде да си го заяви той. Да, т.е. той няма... Иначе няма как да гласува само с лична карта, няма как да гласува. Подпечатано е от университета, от декана подпис. Не е случайно. Че е редовно образование. Да. Че студентът... Не е какво да е удостоверение. Друго нещо? Само да Моля? допълниме. Сложно за студентите. Всеки ден са на лекция, отива просто и си взема удостоверение. Ще си гласува по местожителство. Да, ще ходят на Едно нещо само, ако може да допълним, за гласуването с придружител, кой може да бъде придружен? Това са незрящи и хора, които имат затруднено придвижване. Ясно е, че при незрящи не можем да поискаме документ, доверяваме се, че е така и по всяка вероятност този, който е придружител, ще попълва. Помолвате го да се разберат навън, така че да не се чуе кой е вота, който е избрал незрящото лице. И другото, което е, неграмотността не е основание човек да бъде придружен. Това е много важно. Това, че жената не може да чете и да пише, не ни интересува. Да не гласува. И едно от то не е неприятни, но не се изисква телко решение за такова нещо. Тоест може да се симулира и нищо не може да направим. Просто не се изисква телк. Членовете на СИК имат ли право да снимат с телефон нещо? Така, значи забранено е по принцип телефона, но каква е забраната? Не. Каква е забраната? Забраната е, когато има човек да гласува, т.е. не трябва да се снима тогава. Значи, не трябва да се снима и човек, те са общи такива, нали, както са навън, без негово разрешение, също не може да го снимат, но иначе може да си снимате нещо друго. Може да си играете с телефончето и може да си штракнете нещо, няма проблем. Някой известен в секцията, ти имаш ли право, когато си член на секцията, да го снимаш? Не без негово разрешение, т.е. законите се въжат каквито са и навън. Има ли право да снимат другите членове, ако нямате нищо против? Ако трябва да ги питаме? Да. Обаче, ако се заключи вратата, имаме ли право да снимаме? При броенето. Приключила изборния. Що да нямаш право? Снимаш си колкото си искаш. То има видеонаблюдение директно, снимаш си без никакво. Значи, забраната за снимане в кодекса така пише. Когато някой гласува, т.е. да не му снимаш вота. Това е идеята. Той да не си снима, нали, бюлетината, за кой е снимал. Това забранява. Това имат предвид като да не се снима. А всичко друго е, каквото е навън. Нали, забраната. Да, може да се снима, много ясно. Не е забранено, нали, забранено е използването на телефон, как беше горе-долу го знам, при гласуване, т.е. когато се гласува, да се види какво е гласувало. Това е забранено. Казахте, че броя на бюлетините трябва да съвпада с броя на подписите. Точно така. Трябва да броиме и колко хора са подписали. Това са три такова. Значи къде беше? 3 пъти на деня идва човек, който пита колко хора са гласували до сега и те се броят подписи. Те се броят постоянно тия подписи. Броят се постоянно тия подписи. Нали това питате? Да, в смисъл, ако дойде някой да пита колко хора са гласували, той не мога да му каже, не знам. Не, длъжен да каже. Дори не е длъжен точно да каже. Нали. По принцип, нали, брои там бюлетините, обаче вие като ги броите, нали, не бюлетините, а това подписите, вие като броите хората, кажете, не са толкова са и той ще ги провери и би трябвало да каже колкото вие сте. А другото, което е, че бюлетините трябва да съвпаднат с подписите, касае когато вече приключил изборния ден. Заключена е вратата, взели сте си образец, защото всяка една бюлетина е държавна ценна книга и си има номер. Дали по отрязъци, дали по бюлетини, вие колкото сте получили, толкова трябва да върнете в РИК.
Първо преброяваме Иванче, всичките хартиени бюлетини извън кутията и се записват. След това преброяваме избирателите. Всички подписи са избиратели и се записват. И това, което трябва да съвпадне, броят на всичките подписали се гласоподаватели, да съвпадне с броя от хартиените плюс машинните бюлетини. И ако все пак не излезе от равен брой, Значи имате нещо грешка. нещо грешка е станало. Значи броиме бюлетини. Ми да, значи това е, трябва да излязат, няма как да не излязат. И сравняваме всичко. Значи, Да. освен на броенето на бюлетините, са броят и подписите. Първо се преброяват хартиените бюлетини извън урната и се записват в черновата с химикал. След това пред всички се преброяват подписите на гласоподавателите и се записват с химикал. И чак тогава се отваря Ванче. първата урна и се преброява една по една. Така, Няма грешки. Ако е в грешка, хартийния, в кутията с хартийния вод и в машинния вод, с тези бюлетини, като се проверят, трябва да отговарят на подписите. Колко хора са влезли вътре, са подписали, толкова трябва да са пуснали едното или другото. Тия неща, които тя разказва, са... Броят и списъците. Да, те се броят постоянно и накрая едно от първите неща, даже, които са, е колко подписи, защото това е броя на подписите се записва в първата част на протокола, която е преди отварянето на самите бюлетини. Тоест, вие имате някакво число и после тия двете снимки, общото, като ги свалете, трябва да съвпадне с това число. Да. ако не съвпадне, пита жената какво ако прави. все пак нещо... Броите до края ми... Какво може да не съвпадне според вас? Нямам представа, ако подписите с бюлетините не съвпадат. Поради Ако са в повече, някой е надписал един човек в повече и очаква някъде да мушне някоя бюлетина, докато ви няма. Касира се цялата секция. Има някаква грешка там, не знам, може би наистина протокол или касиране. Викате РИК и се обясняват защо е така. Не може да се получи такова нещо. Но много е важно всичко, което правите тези 2 дни, да подписвате някой- само това, което се случва. Не подписвате нещо, което не е вярно. Страхотен повод за особено мнение. Веднага е особено мнение, точка. Ще се разгледа. То не може да, протоколът, нали, трябва да излезе в крайна сметка. След хартията. Да, непосредствено. Изкарвате си хартийките, там с преференциите, махат се хартиите, вече са ясни, почвате машините и така. Както нали, вие казвате, че може да влезне човек и да се визира, да кажем, и го разпознаем. Да. Такъв какво? Към кой? Охрана, полиция? Моментално се заключва вратата, охраната и личната карта му я задържате, въобще не му я давате и се разправя. Може да ме... Какво? си вземе. Няма си я вземе. Заключите вратата и охраната, затова и казвам контакт. На контакт да вие веднага да му звънете. Той веднага. 112 и викате Поли- партия величие. Полицая веднага ще дойде. Сега 112, кой знае кога ще дойде. Просто полицая да дойде и той знае какво да прави. И може и нас да ни сигнализирате, да реагираме, да носите по-наблизко някъде да дойдем. Сигнализирате ни нас, за да може да дойде мобилна група да заснеме евентуално нарушение, но най-важното което е, съставяте протокол, тъй като вие знаете, дали сте бюлетина, знаете кой номер е била. И той идва с друга бюлетина. Да, и виждате, че просто го описвате в протокол. С личната карта, която е представена. Вие държите личната карта. Освен това, самата бюлетина, ако някой я снима, ако някой си я покаже, това веднага става невалидна и има парични глоби за такива хора. Пак заключвате, пак викате, тия хора си понасят последствията, защото са наказуеми тия неща. Освен, че са им невалидни бюлетините, точно така имат глоби, мисля, че 200 или 500 лева, това са още в лева, нали? Но се конвертират, предполагам. Има ги като членове, всичките неща. Прощайте, ако някой снима с телефон, ако вие имаш някой снима с телефон по време на... Самата, Да гласуваме. веднага му са невалидна става бюлетината и Покаже на членовете същото е, да, пак е невалидна, отпада тази бюлетина и си понася глоба. И правите протокол, той още не се е подписал и знаете кой е. Личната карта му се задържа, тя затова се задържа при вас. Или как да е? Да, то си е на списъците. Човека, който е на списъците, там е самата лична карта. Тя затова се задържа през целият този процес. Ако има някакъв проблем, тя не му се дава. Това се задържането на личните карти, аз лично до сега не съм бил в комисиите, но винаги съм се заяждал, Че нямат право. че нямат право и винаги са ни връщали личната карта преди да съм гласувал. Последния път ме разиграха с полиция половин час.
Има си член в изборния кодекс, Има че си член в го изборния пише кодекс, задържа. Има члени в закона, който е изкуствен интелект, мога да попитаме. Никой няма право да ти задържа. Личната карта може да я си дадеш, да ти сверят данните. Добре ли са? Добре са. Върнете ми я. Значи аз ако съм тогава член на комисията, попълвам един протокол с всичките и не ви позволявам да гласувате там. Щом не изпълнявате изборен кодекс, ходете и на друго място гласувайте. Съжалявам. Значи това е. Правилата са такива, така е положението. Ако вие не сте съгласни с тия правила, няма да гласувате просто. В случай аз нали, няма се заяждам, нали? Да. Но Така бих направил аз. До сега съм се заяждал и винаги съм ми разрешавали да гласувате. Да, тя се задържа до чак тогава, когато се подпише. Тоест минал е целият процес, всичко е било точно, подписва се, чао всичко и тогава чак му връща личната карта. Добре, значи имам един въпрос. Аз съм по местоживеене в един район на София, Да. но сега живея в друг, в който ще съм в комисия. Да. И всъщност как се случва гласуването? Аз Ма никакви подчертавам- проблеми няма. Да, под черта. Трябва ли да се отписам от едното място или какво трябва да правя? Или просто... Нищо не трябва да правите, просто имате право, ето там, член на СИК гласува в секцията, в която е член, под черта. И си попълвате декларация, че няма да гласувате на друго място. Ако в тая случайно секция сте по адресна регистрация, естествено, че няма под черта, ми си гласувате срещу вашето. Ако пък сте в съседна стая, пак може да не гласувате тук по черта, си отидете в съседната и си гласувате срещу името. В смисъл няма нужда някъде да се отпиша. Това, че сте член, ви дава право да гласувате точно в секцията, в която сте. Под черта. И ще попадна и това за... Те са низгвернати. Трябва да си ходят да си гласуват, дето са си по адрес. Минавате първо през гласуването там в 7 часа и тогава отидете застъпник. Това е. Или по обяд някъде. Когато нали, ще имате член. Вие застъпник ли сте? По принцип, застъпника... Да, като е застъпник, той ще има член нали, от същата партия. Просто тогава да не излиза, нали, да отиде застъпника да си гласува, докато се върне, да има винаги един наблюдател. И ние така сме били. Ние бяхме застъпници на предишните избори, постоянно сме били застъпници. За съжаление, губи се едно... Значи аз съм ходил да отворя самата секция, за да видя, че всичко е точно, нали? И по някое време по обяд, когато няма хора, тогава отивах до съседното училище, гласувам, че бях в съседно училище. И се връщам. Може ли да е вътре, вънка ли? Да. Той, значи застъпник, наблюдател, те имат еднакви права, могат да в събота да отидат, даже наблюдател може няколко неща повече да ги кажа. Застъпника, общо говоря за двамата, какво могат нали, да направят. Могат в събота да приемат книжата, целият ден в неделя да присъстват на броенето, могат да ходят до информационно обслужване да придружат чувалите, всички неща имат право. Като наблюдателя има още едно право, дет притежава удостоверението за гласуване на друго място и да отиде в БНБ да проследи печатането на бюлетините. Супер мощен е наблюдателя. Как ставаш наблюдател? Наблюдател, ето, госпожата ги записваше до преди няколко, защото 14 дни преди изборите можеш да си извадиш такова удостоверение за гласуване на друго място, иначе сега просто ще си наблюдател. Обаче може да си наблюдател и да отиваш в печатницата, както ние. Но пак ще ходиш да гласуваш, където си, а иначе няма, удостоверението няма как да го получиш. Истинската мощ е в това удостоверение, защото този наблюдател си отиде, си гласува къде си. Обаче наблюдателят може да бъде навсякъде, буквално в целия процес. Да. следява Няма на никакви за него и ограничения. печатницата, и след това разпределението в общините. Навсякъде. По време на гласуването, по време на броенето, в РИК по време на въвеждането, чувалчето да го придружи. И след това пак, когато има дело, може да влиза и да брои. Затова чак не знам. Навсякъде, където има наблюдател и защитник. Застъпник. Казах двете разлики. Всичко е еднакво с изключение на две неща. Наблюдателя има право да гласува на друго място, ако си е взел такова удостоверение 14 дни по-рано и да присъства на отпечатане на бюлетините. Това е. А какви са му задълженията на наблюдател, да кажем? Задължението да наблюдава там, да следи за... Той не е на масата там, при къде са... Що да не е? Той няма право да пипа нещата, обаче само наблюдава. Той гледа, както и застъпника. Те за еднакви са им това. Не му се търси отговорност. Да, даже още по-хубаво, защото няма да брои, си застава отстрани с приложението си ги цъкат и неща, както аз съм бил. Аз съм бил така, да. Да. От членове на
друга секционна комисия, им пред от друга стая, примерно Да. в училището, могат ли да присъстват, да стоят в нашата секция? Защото на мен това ми се е случвало. От какъв зор? Имам предвид, примерно, председател на ГЕРБ. Седи в моята секция, председателя от ГЕРБ.